Изморихте се от вашата отекчителна и зле платена работа? Или имате проблеми с намирането на работа? Добре дошли в моят сайт. Бих искал да споделя с вас как постигнах финансова независимост. Сега мога да пътувам по целия свят, да инвестирам в недвижими имоти и да си купя почти всяка кола, която пожелая. Преместих се в чужбина и вече правя само това, което наистина ми доставя удоволствие. Искам да ви разкажа как станах богат и как вие или който и да е друг може да направите същото. И ще споделя всичко това безплатно. Без предварително записване, без регистрации и без скрити такси. Точно така. Просто искам да споделя моите знания с останалите. В продължение на много години работих в банковия сектор. Банките правиха милиони благодарение на моята работа. Аз обаче бях подложен на огромен стрес и тъй като прекарах дълги часове на работното си място, нямах време за нищо друго. За щастие, по това време мой колега напусна работата си, а преди това ми обясни как изкарва над 200 лева по интернет. Методът, който предстои да разясня, е всъщност много лесен. Той може да се използва от всеки и всичко, което е необходимо, е връзка с интернет. Можете да започнете още днес и на края на месеца ще изкарате повече пари, отколкото някога бихте могли да изкарате с вашата работа. Просто продължайте да четете надолу това ръководство и ако имате въпроси, чувствайте се свободни да оставите коментар или да ми пишете имейл.